Имало едно време едно малко гушливо момче на име Марти. Марти живееше в най-топлата и уютна барлога, точно до сърцето на мама Мец. Той обичаше да играе със своите дървени купчета и да слуша приказки по цял ден. Един ден мама Меца го прегърна и каза: „Марти, утре е голям ден. Ще отидеш на Слънчевата поляна. Това е вълшебно място, пълно с други мечета, зайчета и ешковци. Там има хиляди нови игри и една много мила учителка, госпожа Зайка.“ Коремчето на Марти веднага се сви на топка. „Ами ако не ми е хубаво там? Ами ако ти ми липсваш твърде много, мамо?“ Мама Меца се наведе и го целуна по нослето. „И ти ще ми липсваш, мое меченце. Нормално е да си притеснен. Това означава, че нещо ново и вълнуващо започва.“ Когато стигнаха, Марти се скри зад мама, но госпожа Зайка му се усмихна топло. „Здравей, Марти! Виж, тук имаме един огромен червен камион, който те чака.“ Мама Меца го гушна силно и каза: „Играй, забавлявай се и аз ще дойда да те взема веднага, щом слънцето стигне ето онзи хълм. Ти си голямо и смело мече.“ Първите минути бяха тихи. Марти буташе камиона. Тогава едно зайче на име Ани му подаде купче. „Искаш ли да построим гараж?“ Марти кимна. Те започнаха да строят. После госпожа Зайка изпя песен за дъжда и Марти дори се засмя. Беше забавно. Скоро дойде време за обяд. Госпожа Зайка донесе купички с вкусна горска каша. Марти седна до Ани. Все още му беше малко мъчно за мама, но кашата ухаеше толкова сладко. Той взе лъжичката и опита. Беше вкусно. Другите животинчета около него също се хапваха. След обяд беше време за следобеден сън. Госпожа Зайка пусна тиха музика. Марти легна в меко легълце. Спомни си за мама Меца и как тя ще дойде скоро. Гушна си одеялцето и усети как очичките му натежават. Вече не му беше толкова страшно. След съня слънцето вече беше близо до хълма. Марти застана до прозореца. Мама щеше да дойде всеки момент. Коремчето му пак трепна леко, но този път от вълнение. Тогава Ани дотича с една пъстра топка. „Марти, ела да играем!“ Дръпна го тя за лапичката. Марти се поколеба само за миг. И точно тогава мама Меца се появи на вратата. „Марти!“ извика тя. Марти се затича и се хвърли в прегръдките й. „Как мина, меченце мое?“ „Беше хубаво, мамо. Имам приятелка, Ани. И пяхме, и спах, но ти ми липсваше.“ „И ти на мен ми липсваше“, каза мама. „Видя ли? Понякога можем да правим две неща едновременно. Да ни липсва някой и пак да се забавляваме.“ Скъпи родители, адаптацията е пътешествие. Вашето спокойствие е котвата за детето. Говорете за това, което предстои. Приемете чувствата му. „Виждам, че ти е мъчно“ или „Аз съм до теб дори когато ме няма“, върши чудеса. И най-важното, винаги спазвайте обещанието си, кога ще го вземете. Раздялата е трудна, но тя учи на доверие. Вие се справяте чудесно.